да ви кажа какви са резултатите. Колеги, обработени ли са резултатите? Още преди да е по-сме права да се обработи. И така, финалисти? Този от вас, който след знаменитото си представяне се класира на четвърто място в Deep Brother 2014-та, по волята на зрителите, е... Лош клас. Да, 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 разбирам. Точно така. Не един, а два мъже, ни Тачо, това сте вие. Вие завършвате на точното четвърто място. Или Йордан. Това е уникален успех за вас, наистина невероятно представяне. А само ще ви помоля да изчакате, няма да си тръгвате още. Чакаме, чакаме. Трябва да ви кажа кой е и бронзовия медалист. Аз не съм дошла, просто е така. Така, искам да ви кажа, че битката беше невероятно спорна. Изключително близки резултати. Ох, аз много се вълнувам. Един от вас тримата, Йорданка, Лош или Влади, ще трябва да приключи участието си в Big Brother 2014 в този момент. Сега. Бронзовата титла, изключително престижното трето място, получава моят уникален съквартирант любимият ми съквартирант. Ложим си 7 секунди и половина, направи ги, няма да можеш, ще ги направиш ли? Говори ви, брадър, жени Тачо, Лош, вие му... Как сте, финалисти? Боже мой, ние толкова много се обичаме, нали? Елате при мен. Ето ми. Дайте ли се заедно тук. Ох, вълнуващо, нали? Вълнуващо. Смятате ли, че ще стига до тук? Какво е усещането да си финалист в Big Brother 2014? Какво ти кажа? Аз въобще не предполагам, че ще съм тук сега. С него точно. Влади? Ами, аз не можах си формулирам мисълта на сцената и от голямо вълнение. Всъщност, аз финализирах преди две седмици, когато чух за това, че какъв вот имаше от страна на хората. Всъщност, признавам си, част от тогава почна да... Онова, дето ме обвиня, че се правим на нещастен и на жертва. Напротив, аз от две седмици съм жив. И мечтай. Това се вижда. Браво, Влади! Това е наистина страхотно признание. Аз...